Преди повече от 2000 години, в една топла нощ в град Ефес, един човек взема фатално решение. Той не е бил войник, нито политик, нито откривател. Бил е просто един анонимен човек, обсебен от една мисъл. Светът трябва да знае, че съществувам. Същата нощ той подпалва храма на Артемида, едно от 7-те чудеса на античния свят. Не за пари, не от омраза към боговете, а просто за да не бъде забравен, за да бъде името му в устата на всеки, макар и с проклятие. Днес хората правят абсолютно същото, всеки ден, в интернет. Какво е усещането да си никой? В ерата на свързаността, това е новата форма на смърт. Да знаеш, че никой не се интересува от теб, да виждаш как животът на другите блести в екрана ти, докато твоят е в сянка. Да нямаш лайкове, да нямаш последователи, да нямаш значение. За мнозина този панически страх от анонимността е по-силен от достоинството, по-силен от морала, по-силен от самия разум. Знаеш ли какво е синдромът на Херострат? И по-важното, сигурен ли си, че ти самият не държиш кибрита в ръцете си точно в този момент? Трагедията на анонимния човек. Това е психологически глад. Да не те забележат се равнява на смърт. Социалната изолация кара индивида да изпитва панически страх от това да бъде никой. А за Херострат и съвременния инфлуенсър няма значение дали ще те запомнят с добро или с лошо. Важното е името ти да е в устата на хората, дори това да са глупости, сексуализиране или подигравки. И в тази трагедия се ражда едно ново мислене, един съвременен когнитивен дисонанс и оглупяване, чисто съзнателно затъпяване. В опитите си човекът да не остане незабелязан и забравен, той прибягва към отчаяни методи и практики. Говорене на глупости, показване на сексуални части, показност, кликбайт и всичко това на цената на една личност, която страда, която има нужда от това да се чувства значима, да бъде някой. А социалните медии продължават този цирк на подражание. Чалга, обиди, секс, голота, дори сред децата в училище и не само. А това е истинско промиване на мозъци. За съвременния човек не ме виждат означава не съществувам. А в миналото изхвърлянето от племето е било социална смърт, която е водила до реална физическа смърт. Тоест, застрашена е била не само идентичността. Днес мозъкът ни все още работи по този начин. Когато човек няма социално потвърждение под формата на гледания, коментари и лайкове, той се чувства изолиран и безполезен. Той изпада в панически страх от изличаване, от изчезване, от забравяне, от това да не съществува вече никъде. И тук дигиталният Херострат предпочита да бъде мразен, но забелязан, вместо да бъде обичан, но анонимен. За жалост, понякога човек доброволно инхибира висшите си когнитивни функции и интелект, за да се впише в ниските честоти на тълпата. И когато един млад човек вижда, че тълпата възнаграждава абсурда, а не логиката, той е в патова ситуация. Кое е правилно? Интелектуална проституция в името на популярността или интелект в името на самотата? И тук стигаме до най-късия път. Показването на сексуални части или агресивното поведение са най-примитивните биологични стимули. Когато човек няма капацитет да привлече внимание с интелект или творчество, той прибягва до архаичните бутони на зрители – секс и агресия. Това е признак на пълно творческо и личностно безсилие, един вид липса на истинска значимост и постижение, окъпани в море от безсмислие. А каква е цената на значимостта? Личността страда, защото има огромна празнина вътре. Това е трагедията на съвременния човек, кризата на младостта на нашето време. Тези хора не търсят слава. Те търсят лекарство за своята нищожност. Проблемът обаче е, че вниманието от интернет е като солена вода. Колкото повече пиеш, толкова по-жаден ставаш. Девалвация на срама. Това е моралното самозапалване.
Когато човек съзнателно убива достоинството си за краткотраен допамин под формата на лайкове, гледания, коментари и комплименти. Екранът е щитът срещу срама. Той ни отделя от реалните последствия на деградацията ни, защото срамът вече не работи като социална спирачка. Вече можеш да пишеш, да казваш и да правиш дори и най-глупавите неща и пак ще бъдеш успешен. Не са ти нужни умения, интелект или харизма. Всичко вече опира до това колко далеч можеш да стигнеш, а лимитът постоянно расте. Колкото повече се разширява кръгът на глупостта, толкова повече глупостта расте. И зашеметяването на съзнанието е като отворен прозорец, през който влиза всичко. Когато прозорецът е отворен по време на буря, ти си в епицентъра на бурята. А ако те е страх да се приближиш и да затвориш прозореца, накрая цялата стая ще бъде наводнена, мръсна и съсипана. Дигиталната дезинхибиция е липса на задръжки. Когато не виждаш очите на другия, когато не усещаш физическото присъствие на обществото, срамът изчезва. А срамът изисква свидетел, но в интернет свидетелите са просто цифри. Това превръща човека в морален пироман. Той пали всичко свято в себе си, защото не чувства топлината на огъня веднага. Инфлацията на абсурда е да получаваш същата доза допамин днес, само ако направиш нещо двойно по-глупаво от вчера. Ако днес си показал малко, утре трябва да покажеш всичко. Ако днес си обидил един, утре трябва да нападнеш 10. Това е спиралата, която води към пълното обезличаване на личността. И когато човек спре да изпитва срам, той спира да има граници. Но психика без граници е къща без стени по време на ураган. Унищожението на твоите фундации е същински разпад на личността. Бавен, методичен, но сигурен процес, който те отвежда към мрака. Мрака на твоя собствен страх. Страх, провокиран не само от теб самия, но и от обществото, от всички нас. Проблемът не е, че прозорецът е отворен. Проблемът е, че вече ни е страх да го затворим, защото тишината след бурята ще ни припомни колко много сме загубили. Публиката като съучастник, воеризмът на масите. Херострат нямаше да подпали храма, ако нямаше кой да гледа пожар. Защо е толкова интересно да гледаме как някой се излага? И тук стигаме до психологическия механизъм на Шаденфройде – злорадството. Това е чувство на превъзходство, което изпитваме докато наблюдаваме чуждото падение. По този начин всички ние сме тези, които хвърлят бензин в огъня с всеки клик, всеки коментар, всеки лайк, всяка реакция и всяка секунда, която отделяме от живота си, за да гледаме. А тук се ражда и още една истина. Много е лесно да гледаш в интернет 20 клипчета за една минута, само на един клик разстояние или на един слайп. Това храни мозъка ти по начин сходен на зависимостите и бързия допамин в казиното. Това е една голяма забава за твоя мозък. А злорадството? Това е едно много примитивно, но тъмно кътче на човешката психика. Когато гледаме някой да се излага, нашето его си шепне: виж го той колко е зле, аз съм много по-добър от него. Това ефтино самочувствие храни егото ти постоянно и експоненциално. А това е опасно за собствената ти личност, защото тя приема това за истинска даденост. Гледането на простотия е наркотик за посредствеността. То те кара да се чувстваш интелигентен и морален, без да си положил никакво усилие за това. Без да си се опитал да влезеш в обувките на човека срещу теб. Без да съществува границата между забавно и тъпо. Между това беше готина шега и толкова е тъпо, че стана вайрал. Вниманието е единствената истинска валута в живота, не само в интернет. Времето, което прекарваме, не може да бъде върнато по никакъв начин. Затова е важно как го прекарваме и с кого. Всеки коментар, включително хейт коментарите, всяко споделяне с думите "вижте го той какъв е дебил", всъщност е захранване на чудовището. Публиката си мисли, че съди Херострат, но всъщност тя го финансира и го подтиква да подпали следващия храм. Следващото велико видео, което ще избухне. А ти се смееш и храниш глупостта. Мозъкът на зрителя влиза в режима на търсене на награда. Всеки слайп е като дърпане на ръчката на ротативката. Какво ще е следващото видео? Ще бъде ли още по-скандално? Това убива способността за концентрация и превръща съзнанието в кошче за дигитални отпадъци.
А ти сигурен ли си, че искаш да си в този капан? Капанът, който държи потенциала и реализацията ти, който държи личността ти в затвор от илюзорни парасоциални взаимоотношения. Ти не просто гледаш пожар, ти си този, който държи тубата с бензина, докато се оплакваш от миризмата на изгорял. С всеки твой лайк отвращението ти се превръща в подкрепа. Ефектът на изпепеления храм. Какво остава след като пламъците угаснат? Херострат изгаря храма на Артемида, но не оставя нищо след себе си, освен пепел. Това, което се случва в днешно време, е сходно. Дигиталният отпечатък на това как хората унищожават бъдещето си, кариерата си и психиката си за 15 секунди слава, която утре ще бъде заменена от нов пожар. Какво става с психиката, когато разбереш, че си изгорял на празно? Когато си продал себе си и си предал най-изконната твоя истина – себе си. Както Достоевски е казал, от всичко на света не предавай само себе си. Но какво се случва, когато ти си човекът, който е предателят на себе си? Когато личността ти е погълната от лъжливите илюзии на модерния свят, в който живеем, където за да си някой, трябва да се правиш на клоун, да си показваш тялото, да говориш глупости, да не бъдеш себе си. А това е тежката цена, която всички ние заплащаме за това, че допуснахме обществото ни да се зарази с фалшивото. В психологията няма нищо по-разрушително от това да застанеш срещу собствената си автентичност. Когато човек се прави на клоун за гледания, той създава фалшив аз, който е толкова силен, че накрая истинският аз умира от глад. Трагедията е, че когато свалиш маската на клоуна, в огледалото вече няма никой. Ти си се превърнал в продукт, който е спрял да бъде човек. Херострат поне е изгорил нещо величествено и името му е останало за 2000 години. Модерният Херострат обаче изгаря себе си за 24 часа внимание, след което бива заменен от следващият скандал. Това е нихилизъм в чист вид, да унищожиш дългосрочното своя характер, за да получиш мимолетното. Но все пак, ние създадохме тази среда. Ние сме тези, които направихме глупостта печеливша. Практическото решение – как да си върнеш контрола. Дигитална аскеза. Информационна хигиена. Опитай се да направиш предизвикателството 72 часа без скролване. Не без интернет, а без безцелно скролване. Целта е да изчистиш допаминовия шум. Когато спреш да храниш мозъка с бърза простотия, той започва да изпитва глад за смисъл. Това е моментът, в който започваш да чуваш собствените си мисли, а не чуждите викове. И това е моментът, в който твоята личност, твоята креативност и твоят ум могат да правят това, за което са създадени. Преоткриване на автентичния аз. Вземи лист и химикалка, напиши 3 неща, които цениш в себе си и които нямат нужда от публика. Нещо, което правиш, когато никой не гледа. Целта е да възстановиш връзката с вътрешния център на личността си. Ако стойността ти зависи от лайковете на непознати, ти си роб. Ако зависи от собствените ти принципи, ти си свободен. Ти си господар на собствения си живот и щастие. Ти не робуваш на измислени алгоритми и коментари на хора, които ти дори не познаваш. Активно внимание. Преди да кликнеш на поредното скандално заглавие, се запитай следното. Това прави ли ме по-умен, по-добър или по-спокоен? Ако отговорът е не, просто подмини. Целта е да спреш да бъдеш съучастник и пироман. Ти контролираш алгоритъма чрез своя избор, а не той теб. Всеки твой пропуснат клик върху простотията е малка победа за нормалността. Изграждане, а не подпалване. Намери кауза или хоби, което изисква време и усилия, а не бърза слава. Научи умение, прочети книга, помогни на някого тихо. Херострат пали, защото не може да гради. Докажи на себе си, че ти си архитект, а не подпалвач. Истинското величие е в тихата работа, а не в шумния скандал. Затвори прозореца, излез навън, бъди себе си, дори и никой да не гледа. Защото накрая единственият човек, с когото ще останеш в тишината, си ти. Ако имаш нужда от помощ, за да се справиш с предизвикателството да бъдеш себе си и да намериш пътя, знаеш къде да ме намериш.